двигателът, пепел след бурята. Онези, които ни оставиха, без да си тръгнат. Онези, които ни оставиха, без да си тръгнат. Най-тежките отсъствия не идват с Богом. Те остават. Като мирис на спомен в празна стая, като глас, който чуваш, дори когато не би трябвало да има никой. Има хора, които си тръгват, но оставят всичко свое в теб. Не като любов, а като неизличим софтуер. те не умират. Тя ги чуваш, когато се разминаваш с чужд човек и за миг ти се струва познат. Тя ги усещаш, когато гледаш празен стол и сърцето ти се държи така, все едно някой трябваше да седи там. Това са хората, които не се обясняват. Те просто изчезват, но в те продължават да говорят. Те не искат прошка, не търсят закъснели думи. Те са думите без отговор. Някои хора не се връщат, но не защото са си тръгнали, а защото вече си навсякъде, където са били. Те живеят в погледите, в които търсиш нещо познато, в песните, които спираш, защото болят, в улиците, които не искаш да пресечеш. Това са онези, които не си пуснал, дори когато си ги спратил, и ако си мислиш, че си ги забравил, провери ръцете си, ще ги намериш там, в начина, по който държиш тъгата си. За тях не се говори. За тях се мълчи с уважение. Защото понякога човек остава в теб така, че дори да си го пуснал на свобода, все още му правиш място в тишината си. Тук вече не става дума за загуба, а за това какво оцелява в нас, когато всичко друго си отиде. Щом казваш пари, нека тогава боли така, че да си струва всяка сълза.